Според преданието на този ден, апостолите се събрали от местата, където проповядвали, за да се простят със света Богородица и да погребат тялото й. Българската православна църква отбелязва празникът на 15 август. Според светото писание, това е денят, в който Божията майка на 64 годишна възраст напуска земния живот и отива при сина си. Три дни преди смъртта. Архангел Гавриил и съобщава, че Бог е пожелал да я вземе при себе си в своето царство, за да царува вечно с него. Последното й желание е да види светите апостоли заедно. По чуден начин те се пренасят пред вратите на дома в Йерусалим. Три дни след това сам Исус Христос в небесна слава, обкръжен от ангелски ликове и светци, слиза от небесата за душата на света Богородица. Погребват я в една пещера край Гецимания и затварят входа с камък, когато няколко дни по-късно го отварят, за да се поклони пред светицата за къснелят апостол Тома, намират само плащеницата й. Ставайки от трапезата, апостолите чуват ангелско пеене и виждат в облаците пречистата Божия майка, обкръжена от ангели, която им казва «Радвайте се, защото съм с вас през всичките дни». В памет на явяването и пред апостолите църквата определя в този ден да се отслужва тържествена литургия и да се прави въздигане на хляба. Според народната традиция празникът се нарича голяма богородица, за разлика от малката богородица, когато се чества рождението на Христовата майка. На голяма богородица, след тържествена литургия в църквата, се освещават обредни хлябове, които жените след това раздават за здраве и за починалите близки. Вярващите търсят покровителството на Света Богородица в житейските проблеми. На този ден правят родови срещи, свързани с жертвоприношение, курбан за живот, за здраве, за плодородна година, против премеждия и болести. Традиционни ястия на трапезата са прясна питка, украсена с орнамент пиле, варено жито, царевица и тиква. Непременно се ядат диня и грозде. Разрешава се и рибата. Вярващите даряват на църквата свещи, домашно такано платно, месал, кърпа и пари. Имен ден празнуват кръстените семената Мара, Мария, Марийка, Мари, Марин, Мариан, Мариана, Маша, Мика, Мира, Мариета, Мариела, Марио, Преслав, Преслава.